Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Това е България в 60 минути. Петък е 26 май. Само два акцента набързо извеждам от сайта ни BNT News.BG. Токът поскъпва с 3,6% от юли, парното с под 1%. Това е прогноза. Комисията за енергийно и водно регулиране публикува докладите за новите цени на тока и на парното от 1 юли. Според направените от комисията изчисления, електроенергията за бита ще поскъпне именно с толкова 3,6, а парното с под 1%. Още един малък акцент от сайта ни, споменавам го само като заглавие, защото ще ви е полезно. Пътна полиция затяга контрола за неправилно спиране в аварийните ленти. Да знаете, ако решите да спрете да похапнете сандвич, да си попренаредите багажа, докато пътувате за морето, например, аварийната лента не е опция, защото ще ви струва скъпо. Ето какво ще видите в предаването днес. Хора търсят помощ от държавата за спасяване на ВиК-дружество. Историята на спортиста, който дарява паричните си награди на хора в нужда. И как двигателната активност подобрява състоянието на децата със специални потребности. Днес отиваме в Дупница, Благоевград, село Бараково, Пловдив, Сливен, Русе, Варна и Враца, а наживо предават Антония Сокалинска, Стоян Радев, Силвия Русенова, Мирослава Георгиева и Теодор Стамбулиев. Първо да видим Антония, Стоян и Силви. Здравейте, колеги! Тони, най-напред си ти. Здравейте, днес ще се включим от село Бараково, едно китно село много близо до Благоевград, но ще си говорим за проблеми, инфраструктурни проблеми, а повече след малко. Добре, какво да очакваме от теб, Стояне, заедно с Иван Янев, който в момента е зад камерата? Ще се възвърна ли към нов живот, старият Бряст, т.е. символа на Сливен, ще разберем след малко в предаването. Добре, и Силви към теб, здравей! Здравей, Мариана! Днес ще разкажем историята на млади хора, които успяха да ремонтират и освежат стара детска площадка само за 3 дни. Браво на тях! Чакаме с интерес тези истории и още, разбира се, започваме. Жителите на Дупница излязоха на протест, за да насочат вниманието към лошото състояние на ВиК-мрежата и честите аварии по водопровода в района. Още за проблема и исканията на хората там разказват Алими Санков и оператора Димитър Бълджиев. Комисията за енергийно и водно регулиране да одобри новия бизнес план на ВиК Дупница и дружеството да бъде отделено от Кюстендилската областна водна асоциация. Това са сред основните искания на хората, които се събраха днес на главен път Е79 край мемориала на дупнишките барикади. Те се обявиха и срещу увеличението на цената на водата. Как ние да плащаме 3,70, както кюстендилци, нашата вода идва от Балкана, тяхната е с помпи? Няма как да стане. Да не се увеличава водата, защото има много течове, които така си тече с години. Огромни дългове без заплати за служителите и липса на средства за отстраняване на аварии. Такова е състоянието на водното дружество, чието дългове вече са достигнали над 2 милиона лева. Като стане авария, няма с какво да я правим. Няма материали. Това е от нова година насам. Заплати няма пък. За заплати изобщо не е приказано. Има колеги от 2 месеца не са взимали заплати. Простичко е. Да ни остават да излезем от ВиК асоциация, да си приемат бизнес плана, който е дал нашия воден оператор. И ние нямаме гриж. Ние даром нищо не искаме. Ние искаме това, което правим, да не ни пречат. Ако държавата не обърне внимание на проблема и управлението на дружеството не бъде предадено на общината, протестиращите заплашиха, че при следващите протести ще бъде блокирана и автомагистрала Струма. Положението става сериозно, особено след като има и друг протест близо до Дупница, пак в района, заради лошото състояние на инфраструктурата и опасните дупки по пътя. Заради това жители на две села в община Кочериново недоволстват. Подробностите очакваме наживо сега от Антония Сокалинска. Тони, здравей отново. Какво се случва около теб?
Здравейте отново. Както повтарям, включваме се от село Бараково, едно много китно село, което се намира само на десетина минути от Благоевград. По пътя следват Кочериново, селата Пороминово и Стоп. Хората обаче днес тук се събират на протест, а повода е лошата инфраструктура и ето тази дупка, която ви показва колегата в момента. А много такива всъщност има по пътя. Тази специално, хората тук ни разказват, че не е ремонтирана поне от 6 години, а се намира на, една от главните улици в селото. Тук всъщност забелязахме с този господин, който дойде на протеста, че падна част от бронята на един автомобил, нали? Да, точно така. И има и парчета от пластмаса в момента там, това случва ежедневно. Целият участък е много проблемен, липсва абсолютно никаква пътна маркировка, тротуарите дори не си правят труда и 50, 100, 200 лева да отделят да бъдат почистени с един тример. Възрастните хора върват по асфалта, майките с колички, проблемите са дори елементарни. Тук не може да става липса оправдание, липса на средства за тези проблеми. Вие живеете тук в Кочериново, да, и минавам тук ежедневно по няколко пъти, колите се чупат. Ремонти и лоша инфраструктура. Ремонти липсват, няма. Ремонти не са случвали 10 години и повече. Не са се случвали ремонти. Благодаря ви. Тук зад вас всъщност е един от жителите на съседното село Поруминово. Бивш кмет съм. Бивш кмет съм. Славчо Вано и се казвам. Вие казахте, че няколко пъти на ден, поне по 5-6 пъти пътувате, да, по това трасе. Това трасе ежедневно между 5 и 6 пъти. Поруминово, Благоевград, Благоевград, Поруминово. Дали до магазин, дали деца, внучета, до детска градина, до училища. Постоянно минава. Правите ли често ремонти на автомобила си? Еми, изпадате ли често ги, ситуации опасни на пътя? Да, като си плащам и данъци на общината, и граждански, и винетки. Абсолютно всичко. Ето, виждате колите как минават тук върху през кратерите. И то не е само за пътната инфраструктура. Ние говорим за благоустрояване, за канализации, за сметопочистване, за улично осветление. Абсолютно за всичко. Искате по-добри условия за живота? По-добри. Нека попитаме и вас, господине. Аз съм тук като цяло, общината бездейства. Това е 15 години. Абсолютно бездействие на общината. И тук не става просто само заради тая дупка, която е в момента тук. Като цяло, общината бездейства и се оправдават, нали, постоянно, че няма пари. Как няма пари? Значи за други села има пари, за нашето село няма пари, или за Бараково, или за Кочериново. Като цяло за общината. Деси Димитрова, нека попитаме, която е дамата, организирала протеста. Здравейте. Имате ли, разказахте ни, че доста често има опасни ситуации на пътя, особено на един от завоите между Поруминово и Бараково? Да, става въпрос на завоя, който е след Бараково, посока Поруминово. Има много опасен завой там. Отделно има дупки, които карат колите, за да избягват дупките, карат срещу другата кола. И са подавани многократно жалби. В общината, дори в министерството. В кое министерство беше? За регионалното развитие. Нищо, абсолютно нищо. На 5 там дори май... не е окосена тревата, да, отстрани. Да, дори не е окосено. Сега, защото кмета знаеше, че ще има репортаж, окоси само тук на едно място. Там не е окосено. Сега имаше много дъждове. Отделно трябва, има дупки, които са много опасни. Минават автобуси, минават камиони. Очаквате ли някаква промяна след този протест? Наистина се събрахте доста хора. Протестът е първа, е обявен за след към 5 и половина. Очаквам промяна, въпреки че кмета е много безхаберен, нищо не прави. Аз живея тук от 10 години. Виждаме какво прави. Той не прави нищо. Никаква инициатива от него. Никаква. Ние дори за кофе и за смет чакаме по 2 години. Какво прави той в тая община? Какво прави? Кафе ли пие? Какво прави? Ако не му изнася, да си се прибира вкъщи, това е. Така, ние всъщност потърсихме господин Минков, кмета на община Кочериново, който обаче беше на командировка в столицата. Това, което той ни каза, е, че все пак има добри новини, тъй като се очаква до 2 месеца да сега. Първото, вие сте от Пороминово, знае, когато станах кмет, първата работа ще беше да асфалтирам пътя, завода. Явно тук се появи още някой от бившите кметове на община Кочериново, който дойде да се срещне с протестиращите. Но това, което ни...
който явно е асфалтирал участъка преди. Но нека да завърша, като ви кажа, че добри новини все пак има за пътя, тъй като кмета ни Минков ни съобщи, че е заделил от капиталовите разходи. Решението вече е минало на Общинския съвет и до 2 месеца пътя от село Пороминово до село Бараково ще бъде ремонтиран. Той тъкмо се приготви човека да говори. Казвам се инженер Катин, нали така е правилно да се представя. Това е непредвиден събеседник, не знам, редакторката на България в 60 минути. Много се радвам, че тук са хората от Пороминово. В 99-та година, когато станах кмет, този път и пъта от Пороминово за пъта за манастира имаше такива дупки. Верно ли е? Е такива. Първото нещо, което направих, асфалтирах пътя от завода за Пороминово и от Пороминово за пътя за Рилския манастир. Ще следиме какво ще се... А моя заместник, знаете ли, ще асфалтира? Е, той път асфалтира от него 2 педи отстрани. Господин Минков все пак обеща, че ще асфалтира. Ще следим задължително каква ще бъде развръзката. Къде е той, господин Минков, да го видим, бе? Защо? Ако няма страстите се разгорещяват в село Бараково до Кочериново. Наистина, Тони, около тебе е много интересно, виждам. И хората много емоционално приемат проблема. Нахраниха го, така да се каже, на разговорен език настоящия кмет. Включително и неговия предшественик го нахрани добре. Но пък имаме, чухте официално в ефира на България в 60 минути, поне така цитира нашия репортер Антония Сокалинска, настоящия кмет, че нещата ще се оправят, както се казва. Дано това разгорещяване на страстите не е, защото наближават местните избори, но ние ще следим при всички положения какво се прави на практика. И сега вече можем да ви покажем цялата история на едно добро дело след неуспешен опит да го направим вчера. Да, шампион по бодибилдинг от Благоевград участва в състезания у нас и в чужбина със своя кауза. Освен да печели титли и медали, Георги Георгиев дарява паричните си премии на семейства в нужда. А Слави Илиев и операторът Анатолий Костов разказват сега за абсолютния шампион на България по бодибилдинг. Още в началото на своята състезателна кариера Георги си обещава да помага на хора в нужда. И така вече 12 години шампионът на България по бодибилдинг има още един мотив да мери сили с най-добрите в този спорт. Откакто се състезавам, всяка една стотинка съм дал обет на себе си да я дарявам на хора, които се намират в нужда. Става въпрос, помагал съм на хора, при които е нужна трансплантация на органи, хора, които са в много тежки здравословни състояния, главно деца. Та, мотивацията ми беше единствено да отида да взема парите, за да мога да ги даря. В рамките на по-малко от месец Георги печели 2 състезания – Балканския шампионат в Република Северна Македония и Държавното първенство в Пазарджик. В родния шампионат участва заради рекордния награден фонд, а парите от него вече имат своите адресати. Говорил съм вече с община Благоевград. 2 от тези 4 000 ще ги даря на семейства, които са в нужда в Благоевградска област. Като останалите 2000 лева ще ги дарим заедно с Стефан Апостолов. Неговата кауза е да помага на двойки, които имат репродуктивни проблеми. Не мотивацията, а дисциплината е водеща според Георги. Стреми се да дава добър пример на младите и най-важното е да ги учи на доброта и човечност. Най-вече искам да покажа на хората, че трябва да сме съпричастни. Аз не съм богат човек. Много хора се бъркат, четох някъде коментари. Лесно е, когато имаш, нямам. Имам кредити, които връщам. Работа от сутрин до вечер с клиенти в фитнеса. Нямам излишни пари. Даже не ми стигат парите, но това е обет, който съм дал и знам, че тези пари ще отидат при хора, които наистина имат нужда от тях. А освен с пари на хора в нужда, Георги помага и с полезни съвети. Натрупаният опит като състезател и познанията в сферата на анатомията дават на шампиона достатъчно знания, които да предаде на младите. Ако искаш здравословно да си добре, основното е спазването на хранителни навици, правилни и спорт. Дали ще бъде фитнес зала, дали ще бъде някакъв друг вид спорт, спортуване и правилен начин на хранене. Предстои има още едно последно състезание в кариерата. След месец ще участва на световното първенство, за да чуе българския химн, нещо, което ще запомни за цял живот и, разбира се, да изпълни обещанието си за пореден път. Жоро Георгиев от Благоевград, ние сме с теб, пожелаваме ти успех
Няма защо да ти стискаме палци, защото си добре подготвен. И дай Боже България да има повече такива достойни българи, които следват своята мечта, призвание, помагат на хората по всякакви начини. Отиваме сега на спортен празник за деца със специални потребности. Каза Жоро Георгиев, че е много важно да се храним правилно, да следим какво слагаме в този наш храм, защото тялото е нашия храм, който носи душата ни. Но за едни хора, за едни деца, които са специални, двигателната активност е още по-важна. Инициативата за този спортен празник е на Регионалния ресурсен център за приобщаващо образование в Пловдив. И то точно преди игрите Special Olympic в Берлин, където в началото на юни нашият национален отбор ще представи България в спортовете хокей на трева и баскетбол. А защо двигателната активност е толкова важна за по-специалните хора? И за децата конкретно в случая, разказват Мария Павлова и операторът Антон Марчев. И аз мога. Това е мотото, под което премина спортният празник. Точно това иска децата от ресурсния център в Пловдив да покажат, че въпреки различията с връстниците си в норма, и те имат своите потребности да спортуват и да се забавляват като тях. Целта на днешното мероприятие е най-вече удоволствието на децата. Виждате, те са щастливи, играят, забавляват се. Разбира се, тези мероприятия, които организираме, така като глобална цел, мога да кажа, е промяна на нагласите към децата със специални потребности, да се види, че те могат да играят, да участват в различни мероприятия. Много често, за съжаление, са изключени от извънкласните дейности в училище. Това за тях е голямо удоволствие да се чувстват успешни и подкрепени. Специалистите бяха подготвили адаптивни щафетни игри, които включват различни спортни, аналитични и тактилни провокации към децата, като победител беше всеки, който премина през препятствията. Най-много ми хареса това с тунела. Искам да съм много добър атлет и да съм много добър футболист, да съм много добър пловец. И... Спортист, да си здрав и да бъдеш спортист, нали така? Да. Движението е много важно за всяко дете. За Марти, Марти не прави изключение. Те сега растат и трябва да спортуват, за да може да станат едни големи, силни мъже. Виждам го, че е радостен. Мен не радва, когато той е радостен. Това са хубави неща. Радвам се, че ги организират и че мислят за нашите деца. Освен с подпомагащите специфични дейности, необходими за децата в ресурсния център, специалистите обръщат голямо внимание на спортните занимания. Упражненията са адаптирани за тях според възможностите и желанието им, както и безплатни посещения в фитнес зала веднъж седмично. В популяризирането на движението и спорта сред децата със специални образователни потребности е ангажиран младият спортен педагог Димитър Георгиев. Връщаме една традиция, защото когато дойде COVID, спортния празник на регионалния център прекъсна. И сега връщаме една стара традиция, която доста дълги години. Ами искаме да накараме децата да спортуват, децата да се движат чрез тези игри, които ще им покажем, а и не само чрез тях, просто да практикуват спорт след учебните часове. Емоцията е, че са щастливи. Емоцията както тяхната, на родителите, това, че са постигнали нещо, че са надградили с нещо, независимо с какво. И усмивката, с която си тръгват, е най-важната за нас. Младият специалист е и треньор на националния отбор на България по хокей на трева, който ще представя страната ни на Special Olympic в Берлин в началото на юни. А отборът е съставен от деца предимно от ресурсния център в Пловдив. Ето какво още ще видите в България в 60 минути. Селски музей показва животни от три континента. Наши зрители сигнализират за кърлежи в тревните площи в Дупница. Какво ще предприеме общината? Каква кауза стои зад проекта «Човекът телефон»? С
Специалисти от Лесотехническия университет отново изследват стария бряст. Това е дървото на 2014, което е символ на Сливен. Дървото беше обявено за мъртво преди няколко години, след като беше нападнато от така наречената холандска болест. В момента се изследва обаче кореновата му система, близо до мъртвия ствол, защото оттам има избили зелени клонки. Около дървото също са поникнали брястови фиданки. Колегите Стоян Радев и Иван Янев разказват повече сега на живо. Стояне, здравей отново. Какви са тези знамена български за тебе? А това, здравей Мариана, здравейте и на зрителите. Това е сергия с... Продават си знамената до дървото 2000. Продават се знамена. До стария бряст, да, така. Но не това, разбира се, не за това сме тук. Тук сме заради стария бряст и заради тези зелени клонки, заради които така някои казаха, че вярват всъщност, че брястът е жив. Дали е така, сега предстои да разберем от ландшафтният инженер в общината, Емилия Кичукова. Добър ден, госпожо Кичукова. Добър ден, здравейте и на вас и на зрителите ви. Така, да. Сега, жив ли е бряста? Какво доказаха специалистите или те първа има да доказват? Надземната част на дървото, старият бряст, се разболя от трахеомикоза, така наречената холандска болест, преди няколко години и надземната част умря и съхна. А това, което виждате около дървото, са неговите коренови издънки, тъй като корена е много жизнен и силен. И това е естествена реакция, може би, на дървото да се възстанови по някакъв начин и пуска множество коренови издънки, като те носят съответно генетичната заложба на самия бряст. Това е коренова издънка от корена на бряста. Тоест може да кажем, че силно е преувеличен слуха, че старият бряст е мъртъв. Ами, колкото до това, че е символа на град Сливен и всички искат да знаят, че стария бряст е жив, той живее чрез корените. Добре, това е позитивната новина към момента. Какво направиха специалистите? Взеха проби или просто имаше оглед само? Ами, поканихме представители от Лесотехническия университет да ни консултират доколко има опасност тези коренови издънки да се заразят отново със същата холандска болест, доколко имат жизнени сили и показатели да оцелеят, дали имат възможност сами да се вкоренят и да си пуснат коренови системи, да заживеят като самостоятелни дървета след време. Очакваме тяхното решение. Това, което с многото грижи до сега сме направили до момента, те го одобриха, видяха, че правилно сме редуцирали бройките на издънките, правилно сме извършвали резидба за формиране на... Така, т.е. всичко правилно е свършено. Да, усилията, които сме полагали, са били добри. Така, сега и към Стефанов, фондация Стария бряст. Господин Стефанов, какво предстои да се случи тук, защото ето, имаме Брястова гора. Имаме Брястова гора, това е самият бряст. Дойдоха специалистите да покажат и да определят колко жива и колко бъдеще има това. Както ние настояваме от край време, просто дървото се променя. Това, че корубата е изсъхнала, не означава, че то е ликвидирано. А какво предстои да се случи? Все пак не може да стои тази празна коруба и тези много дървета тук, защото вече няма да имаме символ на Сливен, а символи на Сливен, една млада Брястова гора. Ами, то самото дърво се е променило. В смисъл, че след 1000 години може ствола да е съхнал. Добре, какво мисли Обществения съвет? Още нищо. Предстои решение. Но вашето предложение какво ще бъде? Тя гората ще се стои. Това ще бъде бряста. Вашето лично предложение в Обществения съвет, обмислили ли сте какво да предложите да се случи с тази гора, с тази коруба голяма и така нататък? Значи за гората полагане на грижи, както е до сега. Тя да се расте, това е самия бряст, това е генетически той. А за корубата, моето лично предложение ще бъде да се консервира тази мъртвата тъкан, която е 1000 години расла, и да се показва, да се експонира по някакъв начин.
Добре, благодаря ви. Така или иначе все още не е взето решение. Дали тук ще остане корубата, какво ще се случи с нея, дали тези брястове ще останат тук или един от тях ще остане, или пък ще има в корубата бряст, ще сложат, или пък тази същата коруба ще стане произведение на изкуството. Те първа предстои да го реши Обществения съвет. Но до сега добрата новина, която чухме, е, че бряста поне в кореновата система е жив. Да. Мислех си, че най-точно е да кажем, че бряста може би не е жив, но има поколение. Така че е хубаво, че има приемственост и да се надяваме, че тези фиданки ще оцелеят по някакъв начин и ще продължат живота на своя родител. Стояне, благодаря ти. Сега отиваме в новооткрития зоо и етнографски музей в село Екзар Йосиф. За него със свое дарение е допринесъл и БНТ Русе и повече ще научим от Андрей Кючуков и Тихомир Стоичков. Представители на три континента населяват зоомузея в русенското село Екзар Йосиф. Препарирани животни, които са и от нашия регион, а също така има и от други места, които не са характерни за България. От Европа има от Азия, от Африка. Страусите в зоомузея идват от Африка. Историята е дълга, голямата част от поколението се грижат мъжките животни и женските имат задължение да снесат яйцата. Те си ги люпат, нали, в пясъка. Характерният и за различни части на Азия макак съжителства с язовец. До тях могат да бъдат видяни антилопи, муфлони, голяма кафява мечка, вълк, както и чакал и лисица, преследващи различни фазани, патици и други видове птици. А над всички се извисява орелът. Да организираш зоомузей се изисква да имаш приятели, да има кой да препарира, да има кой да плати, за да може да дари и съответно да се получи това. А в различните зали на етнографския музей може да се проследи историята на селския бит и култура, както и развитието на техниката. Принос за тази част от експозицията има и телевизионния център в Русе с една от камерите, заснели в миналото част от богатата му студийна програма. Трябва да настъпи някаква децентрализация в културата, особено в частта музеи, защото няма как тези хорица от населените места да посещават само големите създадени музеи на национално ниво. Но трябва да се обърнем внимание, мисля аз, и за изграждането на такива малки. Надеждите на хората в Екзар Йосиф с новия музей, както и съществуващите вече зоокът с екзотични животни и различните експозиции на открито, селото да привлича все повече туристи, както от региона, така и от съседна Румъния. А млади хора във Варна са подели инициатива, с която да мотивират повече свои връстници, вместо да рушат, да започнат да създават и да поддържат. Или поне ако не им се гради, да опазват. С символични средства в почините дни те са ремонтирали много мило любима площадка детска от тяхното детство. Поправили са и са боядисали пейките, люлките, катерушките и са и вдъхнали нов живот. Да видим. Да видим сега повече от Силвия. Силве. Здравей отново, Мариана. Една много хубава инициатива е това. Ние не пропускаме да показваме доброто, което правят хората. Да, те докато са чакали общината да ремонтира тази детска площадка, са взели нещата в свои ръце. И да, те си я спомнят и от своето детство, и тези, които имат и по-големи деца, си я спомнят и от тяхното детство. И естествено искат децата тук в квартал Чайка да играят на едно хубаво място. Ето ги тези хора. Нека да ви ги покажем. Част от тези хора, които са превърнали тази детска площадка в толкова хубаво място, в което вече все повече хора се събират, и деца, и възрастни. Ето ги и тях самите. Нека сега Георгиев да ни каже как е изглеждала всъщност площадката преди това. Аз си я представям какво може да е. Площадката беше общо взето в окаяващо състояние. И като цяло с общи усилия, на около, може би, 40 човек, събрахме си парички и с наш труд за 3 съботи, общо, утре продължаваме с още, остана малко за добоядисване, нали, като цяло и така.
Разбрах, че всъщност само 3 дни до тук са работили на тази детска площадка, което означава, че много бързо, стига да има желание, много бързо нещата могат да се случат. Нали така, Стефан, е това? Да, нещата се случиха доста бързо, с общи усилия. Както аз бях написал в социалните мрежи, нямаше здрави дъски, всичките основи на пейките бяха раздясали. Катерушките също бяха целите в ръжда. Само една от люките имаше здрави дъски. Съответно, само едно детенце можеше да се люлей. И веднага след ремонта, боядисването, даже децата нямаха търпение боята да изсъхне. Питаха кога ще могат да се люлеят, кога ще могат да се катерят. И това беше най-удовлетворяващо, понеже часове след като беше ремонтирана площадката, вече децата нямаха търпение да се катерят и да я използват по предназначение. Имах се хаз децата да не искат да използват аглика. Кажете ни, вие всъщност публикувахте в социалните мрежи тази ваша инициатива. Защо го направихте и там? Първо с цел да ги подкрепя, защото инициативата е прекрасна за всички дечица от квартала. И второ, защото се надявам повече хора да поемат тяхната инициатива, тъй като ние можем да подобрим нашите условия, условията на нашите деца и най-вече да им дадем личен пример. Сега обаче тук имат и още една идея, която искат да осъществят. И тази идея е какво? Да върнем слънчето. Да върнем слънчето. Сега ще ви кажа ти какво е това слънче. Нека Стефан да... Да, ами, може би много от нас се спомнят, особено тези, които са родени през 80-те и 90-те години, че на повечето стари площадки, които са с този бълчишки камък, също имаше парзалки под формата на слънчета и други видове. И понеже тя е емблематична парзалка за нас, една от идеите е слънчето да бъде оживено, да възкръсне и да бъде на старото място, където всички си го спомнят и съответно да върнат тези наши спомени от нашето детство. Много хубава идея. Всъщност слънчето тук в детската градина, двора на детската градина, която е непосредствена близост до площадката, има такава парзалка. Ще бъде нещо подобно. Хората са готови да купят това съоръжение и всъщност за да го ползват, трябва да го дарят на общината. Да, абсолютно, да. Точно по този начин ще бъде направено. Вече ще бъде оформено, нали? Чрез документите, които са нужни. И така. Много хубава инициатива. Много ви се радвам, но нека да чуем и Мариана какво има да ни каже или зададе въпрос. Силви, браво на тези варненци, на тези чудни млади хора, защото те са ни надеждата, че предават това и начина по който гледат на света и на България, и на града си, и на своите деца. Обаче гледам, че много ви е поникнала тревата във Варна, специално около тази площадка. Дали така е в цяла Варна? Успяват ли да смогнат властите да окусят? Това, което мога да кажа, аз живея в район Младост. Там ни окосяват тревата. Доста е шумно да го правят това нещо, но аз съм доволна, защото първо, че мирише много приятно и второ, защото нямаме такава висока трева. Да, тук, доколкото разбрах от хората, е мината първа ръка, нали така, за окосяването. Да, точно така, да. Очаквате втора ръка. Да, по принцип, да. Вече... Да, питам, защото... След малко... Пак е близо до детската площадка. Надяваме се скоро да стане. Нашествието на кърлежите е жестоко в цяла България и затова след малко ще стане въпрос. Затова попитах, но ти да уточни и продължи, ако имаш нещо по темата. Извинявай, Мариана, не разбрах. Казвам, прекъснахте, просто имах намерение да те питам накрая за тревата. Имаш ли още нещо да допълниш там за детската площадка, за хубавото всъщност, заради което се включи? Това, което разказахме, това е цялата история. Сега очакваме и развръзката да видим кога в крайна сметка ще могат тези хора да купят и парзалката, слонче тип парзалка, да, и да го поставят тук и да го ползват децата. Да. Ще проследим и това. Ще разкажем със сигурност, защото хубавите, добрите постъпки, добрите дела и добрата мисъл и намерение не бива да бъдат отминавани. Трябва да ги разпространяваме, за да вдъхновят други. Благодарим ти за това, Силви, което дойде от Варна. И сега за кърлежите и високите треви. Много вали наистина, много бързо расте тревата, защото после и пече. И съответно
властите по места трудно успяват да се справят с окосяването и с пръскането, третирането на тревните площи от срещу кърлежи и такива, такъв тип вредители. Наши зрители продължават да ни сигнализират за нашествие на кърлежи, този път от Дупница. Заради обилните валежи през целия месец май, третирането на тревните площи в общината се е забавило с 20 дни, а съответно, добрата среда за паразитите е именно кучешката козина и децата. Сега ще видим още в репортажа на Ксения Ангелова и оператора Любен Панков. След кратка разходка в дупнишкия квартал Яворов, Райна забелязва, че 4-месечното и кученце Ая се е здобило с паразити. При опит да ги премахне сама, се оказва, че те са над 35. Като видях, че те са масово по нейните кръченца, се изплаших много страшно и беше някакъв ужасен шок за мен. След което моментално предприехме мерки да махнем тези кърлежи. Между другото, същата вечер съседското куче на етажа също беше се здобило с едни 15-20 кърлежа. Заради обилните валежи през този месец, парковете и зелените площи в Дупница все още не са третирани срещу кърлежи. Притеснявам се, вижте колко деца има. Ако има кърлежи, би трябвало да се третират от общината. Тревите покрай валежите станаха буйни, така че трябва да се вземат мерки на време. Деца, пък и домашни животни, кучета, котки и така нататък, което е предпоставка за кърлежи и подобни бълхи и така нататък. Не само заради тези малки същества, които притежаваме и на които се радваме, не само заради нас, хората, жителите на този град, а и за тези деца, които учат в това училище и всеки ден ги виждам от терасата, как се търкалят в тази трева. Неизменно след като тук на 1 метър от оградата на училището има кърлежи, има и в самото училище, което е най-големия ад. От общината ни отговориха, че третирането на тревните площи ще започне при първа възможност, като с приоритет ще бъдат местата, за които има подадени сигнали от жители на града. Всяка година, тогава, когато има повече валежи, се наблюдава тази тенденция на повече кърлежи, но всяка година овладяваме ситуацията. Ние от отдела следим постоянно метеорологичните прогнози, така че то трябва поне 48 часа да не вали, за да може препарата, който все пак фирмата, нали, ще използва, за да действа. Ако въпреки предпазните каишки и препарати откриете кърлеж върху домашния си любимец, както в случая Сая, най-добре е веднага да го заведете на ветеринар. Премахването му в домашни условия крие рискове. 5 лева на махане на кърлеж, ще ви кажа аз. 30 до сега съм дала за този месец. А след малко в предаването се включват Мирослава Георгиева и Теодор Стамбулиев. Ето ги в цялата им прелест. Виждате ги. Казвайте, колеги, темите, какви истории разказвате. Първо от Мира. Здравей, Мариана. Във Враца остават броени минути до официалното откриване на Ботевидни 2023, посветени на поета и революционер Христо Ботев. Кога тръгва националният поход от Козлодуй до Околчица, след малко разказваме. Теди, към теб. Тео. Здравей, Мариана, от малката художествена галерия. Тук майстори на различни занаяти на няколко стотин години са подредили невероятно количество произведения. От икони и дърворезби до кожарски артефакти и всякакъв род неща. Но какво точно може да бъде разгледано тук, ще научите малко по-късно в предаването. И също да ги питаш, ще оживеят ли тези занаяти или ще влязат окончателно в музеите съвсем скоро. България в 60 минути продължава след малко, така че очаквайте тогава отговора на този въпрос. Започват Ботевите чествания във Враца по повод 140-та годишнина от героичната кончина на Христо Ботев и подвига на неговата чета. Знаете, по много жив, много хубав и оригинален начин почитаме паметта на този наш
виден национален герой с голям поход. В 75-я национален туристически поход от Козлодуй до Околчица ще се включат над 1500 ученици и туристически организации. Походът никак не е лек. Дължината на трасето е 120 км и е трета категория по трудност. Какво още ще се случи в рамките на Ботевите дни, ще ни каже сега Мира Георгиева, което включваме от Враца на живо. Здравей, Мира! Здравей, Мариана, отново. Тук вече така започва атмосферата да се повдига, защото само след минути ще бъдат официално открити Ботевите дни, Ботевите чествания в памет на поета и революционер Христо Ботев. По традиция са включени много събития, литературни конкурси, посветени на Ботев, като идеята е така да се насърчи децата, да опознаят и интерпретират живота и делото на поета. Ще има концерт, 3D мапинг, но може би най-така вълнуващата част от всички тези дни остава националния туристически поход от Козлодуй до Околчица. Казвам здравейте на Нели Стоянова, която е един от комендантите на похода. Здравейте и за коя поредна година ще вземете участие? Ами здравейте, аз вече не ги броя. Ходя от ученичка, вече повече от 30 години съм по този поход, който за мен е и от една емоция се превърна в една голяма отговорност. Също време удоволствие, срещата с млади хора, това, че вървим по стъпките на Ботев всяка година, това, че вече 75-я национален туристически поход Козлодуй-Околчица, на който научаваме много неща за Ботев и неговата чета. Вървим по стъпките им. Младите по стъпките хора... казвате, обаче, да. Кажете ни сега, кое е най-трудното трасе? 5 дни вървите, но... Ами аз ще очудя някого, но първият преход е винаги най-трудния, защото тези, които не са ходили, те първа трябва да влязат в ритъм. Освен това, първата нощ все още не са изморени и не спят, и след това им идва малко в повече прехода на другия ден. Иначе, в зависимост от подготовката, има и трудни. Най-дългият преход, който е от Софрониево до село Борован, също така доста... Това е най-дългия преход. Това е най-дългият преход. Да. След това последния, когато от Химко нагоре към Врачанския Балкан се качваме, защото пък там денивелацията, която се преодолява, е доста голяма и някои там срещат затруднения, но с общи усилия, с ентусиазъм, с желание, тези трудности се преодоляват и това е един от големите смисли на този поход. Сега ми се иска да попитам Диана и Сашо, ученици от Средно училище Христо Ботев, които се включват за поредна година в похода. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Какво ви кара да се включите отново и отново? Защото един е за втора година, другия е за трета. Самата емоция от самия поход, че това тръгваш по стъпките на един революционер, който е успял това да го мине за по-малко от тези дни, които в момента се минават, то само през нощта. За мен най-важна е емоцията. Това е едно духовно преживяване. Създаването на нови приятелства, на нови запознавания с хората. Това е най-ценното за мен в този поход и затова ще отида втора поредна година. Какво ви, така, кой ви е най-трудният момент, който ви е бил? Две години, три години, в смисъл това не е малко. Но къде ви беше най-трудно? Както каза комендантката, винаги ни е труден първия преход, защото някои хора от нас не са свикнали толкова много да ходят и затова първия преход е най-гаден. Аз съм на същото мнение. Самите преходи не са толкова трудни, но важно е какво ще се нагласи. Психиката трябва да ти е най-важната. Ако няма психика, духом също ще паднем. И ако трябва да кажем така, с какво бихте запомнили, ако трябва да го пишете в едно изречение, този поход, тези 5 дни, незабравими, нови приятелства? Със самото приключение. Е една безгрижна, спокойна, нищо, че има някакви напрежения по време на преходите и в лагерите, но обаче ние винаги сме били спокойни. И разбира се, справедливото време.
Да ви пожелая едно хубаво време, защото въпреки така прогнозата, наистина се надявам да бъде хубаво времето. След мъничко тук ще се изпълни и целия площад с хора. Ще бъде запален вечният огън в памет на Христо Ботев. Честванията продължават до 2 юни, когато ще бъде и всенародното поклонение на връх Околчица от 11 часа. Доста и така богата програма има организирана тук във Враца. Без съмнение, честванията и тържествата са важни, Мира, но мен това, което много ме вълнува, е наистина, че 147 години след като Христо Ботев го няма, той на практика е жив. Живее чрез нас, той ни обединява, той ни свързва, той ни кара да комуникираме, да общуваме, да се свързваме един с друг. Също да бъдем смели, защото да излезеш на такъв поход е проява на смелост и да излезем от зоната си на комфорт. Така че чудно е наистина тази трансформация и това послание, което продължава да е живо през годините на тази героична личност. Виждате колко млади хора са се събрали в негова памет. Благодаря ти много, Мира. И от традицията към съвремието има нещо много интересно, инсталация, би го нарекла аз, което привлича вниманието на минувачите, които са решили да се разходят по Варненското ларго. Става дума за робот, който е кръстен човекът телефон. Според създателя на фигурата, който се представя с артистичния си псевдоним Тим, всичко започва преди 4 години, когато се ражда каузата «Аз помагам на артисти в помощ на уличните артисти и изобщо на уличното изкуство». И сега ще видим повече. Той не е истински робот. Няма инсталиран софтуер, няма сензорни системи, но пък притежава особен чар, с който предизвиква любопитството и печели сърцата на малки и големи. Разположен е в началото на пешеходната алея, която води към морската градина. Въпреки че е неподвижен, някак неусетно успява да раздвижи въображението и емоциите на всички, дръзнали да го доближат. Тази идея ми вдъхновила телефоните, които ни ползваме във всеки ден. И аз искал да покажа, че ние сме толкова се залепнали за телефони и станали като един човек-телефон. Всички впечатляват се еднакво много, и деца, и възрастни, защото децата това гледат като едно чудо, а възрастни гледат това като история, да намерят свой телефон. И в миналото всеки телефон беше свързан с някой момент в живота. На вас лично какво така, някакви спомени връща ли ви? О, да. Спомени ми връща, и то много лоши. Защото с един такъв телефон паднах от едно моторче и се чупих ръката. В едната ръка ми беше телефона, не се щупи, другата беше празна и ми се щупи. В костюма на телефонния човек, за да изглежда така, са вложени десетки апарати. Те са на различни марки, от различни поколения, различно време. Има дори и телефон с кабел и шайба. Тук гледам направено доста стари телефони, които вече не се използват. Предполагаме опит да се покаже, че може да се рециклират в нещо хубаво, като произведение на изкуството, в случая статуя на човека. За мен е интересно, защото се вижда как от всякакви неща, които се струват безполезни, може да се направи нещо красиво, макар и по-нестандартно. Според мен е по-хубаво да има повече такива неща. Примерно този най-стария телефон, говорила ли сте с него, който е с шайбата? Не съм говорила, не, само съм виждала. Една година ми отнема да направя този човек и използвал 500 телефони. От всякъде по-малко, по един, по два, по три, от всякакви магазинчета, майстори. И всичко това Тим прави, за да покаже, че уличното изкуство има своето място и значимост. Този проект свързан точно с помощ на артисти, защото някои артисти нуждаят в помощ и могат да изградят себе си, да намерят начин, в който могат да използват своите способности артистични. Това не е първият проект на Тим. За няколко години той е направил много перформанси. Сред тях са Златната жена, Огледалният човек и Човекът робот. Целта му е да накара хората не само да се усмихнат, но и да се замислят. А защо не и да си спомнят, че реалните преживявания се случват тогава, когато излезем извън виртуалното скролване.
Да, точно така е. Жалкото, че не си даваме сметка как живота ни минава по изкуствен начин. Как сме някъде в измислена реалност, която не съществува, не е част от телата ни, от душите ни, но тя ни сграбчва някакси, всмуква ни и можем часове наред да вегетираме, да функционираме просто без да живеем, без да общуваме, без да се наслаждаваме на всичко, което около нас и може да се види, пипне и възприеме. Отиваме сега в Русе, точно за да се върнем към тези неща и за да дадем отговор на един въпрос, който зададохме малко по-рано днес. Как се съхраняват традициите в художествените занаяти? Има ли приемственост професиите като кожарство, дърворезба или пък гайтанджийство? Дали ще оцелеят, ще останат живи тези занаяти или напротив ще отидат в музеите? Дунавската задруга на майсторите на художествените занаяти се бори за първото и представя изработеното от нейните членове в една от залите в града. Там сега е Теодор Стамболиев, виждате го, и от него очакваме да ни напълни очите с красота. Тео! Здравей отново, здравей от малката художествена зала. Да, наистина, честно да ти кажа, мога да изгубя поне половин ден. Всъщност не е изгубено няма време, да дори изгубен. Да нямам какво да купя, защото... Да, няма да е изгубено, точно така, защото, виж, всякакви неща, от малки черги, ръчно изработени платени чанти, там има, примерно, кожени чанти, мебели, народни носи, везани, както и нещо, което мен лично ме е грабна наистина така доста. Това е мини-бутиков казан за варене на ракия. Обясниха ми преди малко, че не е нужно да се слага някакъв специален материал, а просто 2 литра вино, които да се изварят с помощта на това нещо е тук, където се слага, примерно, сух спирт и от тук вече потича специалната течност. Но, както казах, тук човек може да намери много неща за всеки вкус, за всеки човек, за подаръци или просто наистина да си напълни очите и душата. Но повече за нещата, които могат да бъдат видяни тук, ще ни разкаже председателят на Дунавската задруга на майсторите, госпожа Татяна Колева. Госпожо Колева, колко майстори има в Дунавската задруга? Има ли някаква приемственост тези занаяти, които в момента виждаме и зрителите ни могат да посетят в тази галерия, съхраняват ли се? Ще останат ли наистина? Да се надяваме, че ще останат. 28 майстори членуват в Дунавска задруга на народните художествени занаяти, които представят 15 занаята. Общо занаятите по закон са 21, ние имаме представени 14. Дали има приемственост? Трудно е да се каже, защото младите хора малко като че ли не ги привличат за наятите. Други неща сега така са по-интересни за тях. Времето е такова. Защо тези неща са толкова красиви? Докато чакахме за този разговор с вас, влизаха много хора, ахкаха, разглеждаха, дори докосваха нещата. Вярно е, всички се радват, всички харесват, оценяват това, което ние правим, което, разбира се, за нас е удовлетворение. Но да се хванеш да правиш това и ако си млад човек, да се надяваш да си изкарваш прехраната и да си гледаш децата и семейството с занаят, е много трудна работа. Да не кажа, мисия невъзможна. Но като хоби, не е проблем да се занимаваш с някакъв занаят. Добре, все пак, вие, вашите колеги, които създават тези прекрасни неща, предполагам, разчитат на това, защото за този занаят трябва да се отдадеш изцяло, предполагам, не е ли така? Отдаваме се изцяло, но повечето от нас са пенсионери. Ние имаме много малко членове, които са на непенсионна възраст. Повечето сме възрастни хора. Средна възраст на сдружението е 56 години. 56. Тео? Доколкото разбирам, имаме въпрос от студиото. Да, Мариана? Чудно ми беше председателката на задругата на майсторите. Какъв е занаята, на който тя се е посветила, Татяна Колева? О, да, разбира се, точно това искахме да попитаме и госпожа Колева. Вие специално, на какъв занаят или занаяти сте се посветили? Аз съм се посветила на ето това. Аз правя национални кукли
И от няколко години се занимавам с стъкане колани на кори. Колани на кори, това колани е за народни носи. За народни носи не само. Това може да се изтъче за, от куприна за една официална рокля и би било прекрасен аксесуар и допълнение към тоалет. А така че не е задължително да е за национална носия. Та това е с което аз се занимавам. Куклите и тъкане на кори. Това са различни мотиви от различни краища на страната, на България, така ли е? Да, това, което виждаме е така. Това е ловешки колан с ловешки мотиви. Това е плевенски колан с плевенски мотиви. Това е колан на еркечка Лазарка от Бургас. От еркеч. И така. Между другото, вие сте донесли тук и вашия стан. Ще ни покажете ли накратко как се правят нещата? С удоволствие. То тъкането не е кратка работа, Тео. Това е стана, на който работя. По принцип техниката не е българска. Тя се разпространява от номадски племена и се работи на така наречения номадски стан, който представлява най-обикновени две дървета в гората. Тоест да може да бъде лесно пренасен. Единия край се връзва за едното дърво, другия за другото дърво и така се работи с тези кори. Затова се казва тъкане на кори. Колко време отнема приготвянето на един стандартен колан, който не е с някакви специални изисквания, поръчки? Няколко дни. 4, 5, 6. Зависи от сложността, зависи от дължината. Но общо взето това е и сега. Цялата работа се състои в това. На тия корички се вдяват конци. Да кажем, ето тук. Има един черен, червен, жълт. Те се вдяват точно по определена схема, се поставят в тези отвори. Има значение дали ще се вдяват от дясно, както в случая е този, или да кажем от ляво. И се освоява, и се освоява относително бързо този занаят. Предполагам, ние ще продължим и ще разгледаме да видим как се случват нещата, но искам да кажа на зрителите, че тази изложба може да бъде разгледана до другата седмица, 31 май. Това е от нас, колеги. Бързината ни върна през януари. Тео, много ти благодаря за красотата, която ни представи чудни колани на кори. Редакторката Лора Скорчева на днешното предаване каза междувременно, че тя се е появявала с такива колани, тъкани на кори, вплетени в тях българската традиция и майсторството на тези майстори и занаячи и е предизвикала фурор. Дано повече такива дами има, които да се обръщат, да имат смелостта, защото първо трябва да имаш смелостта да излезеш извън клишето и да спреш като папагал, да гледаш инфлуенсърките какво си обличат и да се върнеш наистина към твоето българското, към нашата традиция, освен да я възродиш и да я продължиш и да си малко по-различна от цялата маса еднакви клонирани хора. Хубава вечер и до понеделник!